Драги приятели, ден първи, аз се казвам Васко, това е моят ястреб Арес. Фанах го преди 5 часа. Сега е 9 часа и 30 минути. Фанах го около 4:55 5 часа след обяд. Много е спокоен, с качулка. Беше много нервен първите 2 часа, сега седи на ръка. Ще седим цяла нощ. Ще ви разкажа как се става соколар в щата Аризона и защо аз започнах въобще с това, с този, не знам, с този спорт да се занимавам. Аз съм от Сливен. В 98 година прибирах се вкъщи от училище и видях някаква птица там до Дюлева река, аз живея там в вилната зона, да скача някаква птица, викам, който нещо, аз въобще в птица нищо не разбирах. А то беше хоби фалкън, аз не го знам на български как се нарича, ще напиша в описанието долу, хоби фалкън. И живя с мене почти 6 месеца, храних се с пилета и после дадах един гълъб и умря от трихомоз. Трихомоз умря, фраун се нарича на английски. И от тогава, 98-99 година, винаги имах желание да стана соколар. Сега съм на 39 години, тогава бях на 17. И да, 2025 година станах най-сетне соколар. Тук в Америка трябва да имаш спонсор, да минеш специален изпит за да учиш там, да си купиш книжка, да учиш, да минеш изпита 80%, по-малко, ако набереш по-малко от 80%, няма да го минеш, от 80% е минимална оценка да минеш изпита. И след този изпит трябва да построиш къща за сокола, защото тук по законите трябва да има къща, той трябва да има помещение, къде да се съдържа тази птица. При нас е много горещо през лятото. Даже тия птици живеят през лятото в Аризона, както и ястребите Харис. Те са навсякъде. Сега започват да гнездат. Аз даже 4 дена ходях, фащах този ястреб. Не определено него, ама млад ястреб гледах. Много тежко да се фаща тук направо. Всичките са възрастни и се вижда, че имат червени опашки. Той има бяла опашка. Като го видях, защото седеше долу много ниско. И викам, дано да имам късмет да го фана. Фърлях капана долу. Той след 5 секунди беше вече на капана. И след 15 секунди вече, беше фанат. Обадях се на спонсора ми, на кумшията тук живее. Той има 2 ястреба Хариса и един скален орел и един ястреб, нарича се Sharp-Shin Hawk. Малко е по-малък от ястреб врабчар. Sharp-Shin Hawk. И така. Драги приятели, ние сме сега във втори ден. Не съм спал, само съм спал 2 часа. Приятеля ми не спеше почти втори ден. Сега ще опитам да му дам малко месо, заешко месо. Като му сложа качулката и ще каже какво става тук. Аз въобще не разбирам в кое състояние съм. Така че няма да се изненадаме, ако птицата започне да е малко нервна, в разслаблено. И сега ще свалим качулката и ще видим какво ще направи. Аз съм уморен, аз съм спокоен. Това е най-важното, да си спокоен, да не си нервен, защото те всичко усещат и всичко разбират. И така. Да, не е удобно, да. Трябва да свикваш. Не е удобно.
Страшно е. Страшно. Страшно. Това не е удобно положение на тебе.